Здравейте на телевизия Канал 0 и предаване Глас свободен с водещ Георги Николов, наш голям приятел. Днес сме се събрали в Самодийски огън да празнуваме големия празник на България Бабинден и да благодарим на всички акушери и лекари в България. Честит празник! Сега ще направим традицията как се прави празника Бабинден. Пожелавам на Самодийски огън да са здрави, все така да правим всички традиции в България. Културен масовик на хор Самодийски огън има думата, заповядай. Бабинден. Бабинден дошъл от древността. Още при старите племена той е започнал и този празник е езически. След това минал през Възраждането. 1951 година вече е обявен Ден на родилната помощ. Тогава празнуват акушерки, гинеколози и лекари. А Бабен ден, това, което го дават сега, то е останало от едно време и бабите по-възрастното поколение си празнуват Бабен ден. Ние днес ще отбележим този празник, като празнуваме Бабен ден по стара българска традиция. Бабата е подредила масата, карала е снахите си и булките да изметат двора и е приготвила голяма почерпка. След като булките минат да поздравят бабата, приготвя се хубавата трапеза, черпят се всички булки, веселят се за здраве и берекет. Бабо Зойке! Бабо Зойке! Добре дошла! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Днес е голям празник, Бабин ден! Да. Аз идвам да ти почита, да ти поздравя по случай празника. Сутринта рано съм станала, децата съм си изкъпала, за вода съм ходила на чешмата. При теб родих голямото си бебе. Гледай колко вече е голямо и е хубаво. То е пораснало. Пораснало е. Живо и здраво да ми е. И второто, още бебенце, и то се развива много добре. Златни ти ръце, баба, целувам ти ръка. Благодаря ти, Нетки. Да си ми жива и здрава, защото сега мъжа ми като се върне от чужбина, сме планували трето дете. Да си жива и здрава и него да изродиш. Браво, Нетки, дано в България раждат по 3 деца, за да може прираста да се увеличи. Иначе както раждат по едно, България ще си за 30 години. Браво, Нетке! Пожелавам на всички булки да раждате по 2 и по 3 деца. Благодаря, бабо Зойке. Сега моите приятелки, които по-отдавна са родили, ще поемат бебенцата в ръце, за да могат да ти полеят с прясна вода. Да си ми жива и здрава. Все така лесно да раждат булките при тебе. Както се лъзга сапуня, тъй да се лъзгат бебетата. Жива и здрава да се. Благодаря ти. Златните ръце, бабо Зойке. Чулта Господ. И ти дарувам една забратка, като ходиш по къщите да ображдаш булките, да се забраждаш, да не се разболяваш. Да. Благодаря ти, Нетки, жива и здрава. Питка прясно умесена. Да я начупим. Ще наречем отляво за момчета, отдясно за момичета. Което парче е по-голямо, такива деца да се раждат до година. Точно така. Отдясно момчета, отляво момичета. Моите и двете са момиченца, дай Боже да си имам трето и да ми е момченце. Нетке, сега искам да вземеш тази сол, да ти са бели децата. Дай Боже. Искам да вземеш
този червен пипер да бъдат червени румени за смени. Дай Боже. И меда да бъдат сладки като мед. Дай Боже, благодаря. Заповядайте, жива и здрава. И да си жива и И здрава. 3 деца, може и 4. Нали виждате колко много Нека да се раждат повече българчи. Дано. Чул да Господ. Сега моите приятелки. Добър ден, бабо Зойчи. Добър Аз съм ден. дошла да ти отдам чест за това, че вършиш такава хубава работа. И аз искам нещо да ти подам, но трябва да ти дам тези хубави дечица и бебета. Сега от мен имаш един хубав шал, да можеш да се завиваш, като излезеш на дернек, защото тук всички ти булки чакат да ги ображдаш. Всички ти чакат бебета, затова ти трябва да си здрава, да не се разболяваш, да си Точно жива и така. здрава. Браво, Еринче! Благодаря ти Да се много. завиваш хубаво. Бъди жива и здрава. Искам и на теб Обърни се към Бог. да ти дам слънчица и питка. Бели като султа. Червени и румени като червения пипер. И сладки като медеца. Заповядай. Жива и здрава. И са почерпети от моята сланинка луканка. Заколях ми прасето оня ден и направях луканка и от сланинката. Добър ден, бабо Зойче. И аз идвам да ти благодаря за това, което направи за мен. Моите деца пораснаха вече. Сега те са наред, нали? Да си жива и здрава. Все така да израждаш малките булки. Искам аз да Благодаря ти, подаря Коля. една престойчица тук, да Благодаря шета ти. с нея и една хамлийка. Благодаря. И да те благословя за това, което правиш. Благодаря ти, Коли. Бъди жива и здрава. Чаша вино къде е? Чакай, Поли, и на тебе да дам капчици, да сте живи и здрави, децата да бъдат бели като слънчицата, червени и румени като червения пипер и сладки като медеца. И ще бъде Всичко добро. жива и здрава. Дано, чул те е Господ. Бабо, моите деца много хващат уроки. Свикървата се ми казва, да идеш една баба да им върши по едно червено конче. Да, Ама ти си жената, която си ги изродила. да, миличка. За това да вземем някакви мерки, да са Взимаме здрави. мерки, ще им баем на децата. Дай Боже да ви са Ето и здрави. червено и бяло конче. И един здравец за Благодаря. едното. И на малкото да Сложи сложим, малкото. че той И за носи него- няколко много и за хубаво. него здравец и червено и бяло конче. Благодаря ти, бабо, да си жива и здрава. Да бъдете живи и здрави и вие булки. Тези, които имат по едно, да направят по 2 и 3 деца. И всички булки, които са дошли на гости, също по 2, по 3 деца, за да се умножи България. Дай Боже. Дай Боже. Довиждане! Да си жива и Здраве. здрава. На здраве на всички, бъдете живи и здрави и всички заповядайте на голямата трапеза, Първо, не дей, която сме викайте направили. довиждане, вашата колежка ще каже молитва и ще ви прекади за здраве. И да раждат много бебета. Точно така. Бабо Зойче, както хващаш много бебета и така да продължаваш да хващаш, хем да ги благославиш и така да си жива и здрава. Прикаждам те никога да не се разболяваш. Шулта, Господ. Айде, Шулта, ти Господ. четвърто бебе искам от тебе да имаш. Трето е наред. Трето наред. Наред четвърто, пето. Може Ти, да се Ринке, значи. нямаш момиченце. Нямам момиченци, Добре. чакам с търпение. Търпение, а ти, Поля, внуци да, не внуци, бебета да раждаш и да ги... Дай Боже. Ако аз съм най-старата баба, сега ще ви кажа молитвата, Отче наш, което Бог ни пази, да не се разболяваме, където да идаме да взимаме все първи награди. И така, радвам се, целите, всички да сте живи и здрави и така да продължавам. Сега те прикаждам и всички именавам
Като казвам молитвата и минавам през всички тук да ме прикаля, да не ме фащат уроци, аз ще бая. Няма страшно. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дългове, както ние прощаваме нашите длъжници, не веди нашите изкушения, но избави от лукавия. Господи, все така да имаме, да празнуваме празниците Ти, които си ги дал, и така да бъде, и да сме живи и здрави, да взимаме първа награда и винаги. Айде, да ви хващат уроци и така да бъдете здрави. А пък вие, може и вие да раждате. Айде, подполите, дигайте престилките. Така, айде, Минка, дига престилките. Айде, да сте живи и здрави, да сте Тази година, които са били пълни през годината, да се изпразнят, а които са празни, да се напълнят. Бъдете живи и здрави и имайте много деца, да пребъде България. Амин, амин казваме. Айде, всички да сме живи и здрави, където да идем все първи награди да взимаме. Така, аз искам първо да кажа един път на здраве на всички. Благодаря на канал Нова Георги Николов и Глас Свободен, защото винаги ни е на гости и снима нашите прекрасни традиции, както на нас и на всички останали клубови, читалища, да бъде традицията в България. Каним го на 8 февруари. Ще празнуваме Трифон Зарезан. Заповядай от сега. Сега ще изпеем една прекрасна песен. Чула е баба разбрала. Така. Вие седите тук, защото вие сте лицето на бабин ден. Бебето. Така. Започваме. Чувай, баба, 3 и... Чувай, баба, разбрала, че се женят бабите. Чувай, баба, разбрала, че се женят бабите. Бабите за ергените, старците за момите. Бабите за ергените, старците за момите. Че се баба премени баба нареди. Че се баба премени баба нареди. Кърката и метлата, забите и бърлата. Китката и метлата, забите и бърлата. Сега ще изпеем една хубава песен. Блазямо Марина Георги. Блазямо 3 и... Блазямо Марина Георги, на учителя. Походи по Ергенова, барем взе булка хубава. Барем взе булка хубава, весела и насмена. Крадято ходи удете, каквото рече човеке, каквото види стори го и го надява. Стори го и го надява и ги приляга. Мама на Георги думаше, ми плака и ми се скасва. Майка хълъмчеше ходи, на Георги стори да спори. Това е специално за всички, специално за журналиста, за Георги Николов, защото е наш голям приятел. Втора песен ще изпеем. Марийка рано ранила. Марийка рано ранила, рано завода одеше. Марийка рано ранила, рано завода одеше. Сърца ми
и бели бакари, изкобилица на рамо. Стойчовем двори минава, стойчовем двори широки, стойчовем двори широки, стойчовем порти високи. Стойчовем върви кучета, който замине го лаят. Яла Марика не лаят, те си Марика познават. Стойчова стара майчица, тя се за чудом чудеше, тя се за чудом чудеше и се на Бога молеше. Боже ле мили, Божичко, каква е тая работа? Нашите върли кучета, който замине го лаят. Нашите върли кучета, който замине го лаят, който замине го лаят, яла Марика не лаят. Те си Марика познават, те я посрещат и спращат. Те си Марика познават, те я посрещат и спращат. Днес как се казват тези две прекрасни деца, дето сте ги родили, да им кажете имената да чуят? Иван. Не, те са момиченца. Момиченца. Едното е Мария, другото е Наталия. Те хубави имена. На 15 август ще има имен ден. Богородица ще закриля в България. И Наталия хубаво име. Браво. Да са живи и здрави. Дай Боже. Да не се разболяват. Може да седнете. Сега ще запеят малко индивидуално изпълнение. Първо да дойде Елена Забунова тук при мен. Хайде, Ленко. Не мога да пея. Чакай да видя огъня, да не запалим. Лагай го, лагай го. Сега, баба Елена е най-възрастната на Самодивския огън, моята баба, от пейшото село Момена църква. Други ден, на 2 февруари, има рожден ден, ще го празнуваме на 8, както и Трифон Зареждан, телевизия Канал 0 ще бъдат на гости. Бабо Елено, аз ти пожелавам на 2 февруари, като мине твой рожден ден, след 3 години, живот и здраве, ще направиш 90, Самодивски огън да ти стигнат годините и да продължават твоите години, да си здрава тази година, да пееш със Самодивски огън, защото Бошо каза, още като влязах, вика, много хубаво, вика, червило има баба Елена. Отдалечета забелязват, пожелаваме ти от колектива да си здрава, гордеем с тебе, изпей една хубава песен, пожелание, жилявтоска, която искаш, няма да се притесняваш, заповядай. Благодарим ти, заповядай на местото си. Сега ще дойде визитката нейната песен Станка Проданова, певица на Самодивски огън, отишла е Дана. Заповядай, Станки, аз съм я казал много пъти, изпее от сърце за празника 2 минути. Нека се изпее жената.
Отишла е давна, мамо ме давно, на тая вършачка леле снопи да разбързва. На тая вършачка леле снопи да развързва. Не то любе Георге, и той тамо било, и той тамо било леле снопи да подава. Без да иска Георге, да на той удари, да на той удари леле, да на по главата. Да на той удари леле, да на по главата. Че паднала дана, дано моме дано, каиши се впили леле, зъби се заяли. Данината майка плаче и нарежда, стани, стани, дано леле, стани ти да видиш. Стани, стани, дано леле, стани ти да видиш. Твоето любе Георге, друга си залюби, друга си залюби, леле, тебе те остави. Друга си залюби, леле, тебе те забрави. Гошев, поздравен си. Така, индивидуално изпълнение на Теодорки, най-младата, която искаш от сърце, поздрави за бабиния и за Самодивски огън. Бог да не кара, Бог да не удолу едат, Бог да не удолу едат, Бог да не троица с турци, стамбулци, като удолу идеха и за Богдана питаха, где седи Богдан чорбаджи и дека му е къщата, къщата чардак ли ета, дюгенец борчем ли ета. Той има Богдан, той има за нас и бели удаи, за нас и бели удаи, закони темно ехари. Той има Богдан, той има две моми за драгование. Браво на Теодорка, да научиш много песни, да се здравя и да пееш. Браво! Заповядай. Сега ще изпее една певица на Самодивски огън. Тя е от село Резово. Аз съм Странджата, както прости българите царево мързо, аз съм Странджата. Иринки, поздрави за бабин ден, да си здрава, стройна, лъчезарна, обичаме да заповядай. Благодаря много. Айде сега. Мариолината, мачица марикяна, Мариола, домаше, щиро Мариолу, Мариолу, Мари много си щеро, хубава, много си щеро, хубава Мари, ала си малко глупава. Мариола дома, майка си Мари, малеле стара, малеле. Нека се главя, разглавя Мари, барем се найда леката.
Барем се наида, леката, маре леката и прелеката. Браво! Кункия, заповядай тук малко. Не дей вика, не дей бягай. Артистите, без да им кажеш, трябва да са готови. Аз не съм подготвена. Идеалното, може да изпитам сега. Леле, може приказвам сега. Сега ще я изпитам. Сега, аз съм я представил, това е Кунка, артистката на Самодийски огън и на България, приятелка. Миналата година отряза лозито, хората изкараха 80 тона грозди. Къде е виното? Вярно е, Виното е тук, че я да си пина. Тая година ти ще го зарязваш. Тази година пак ще го режи тя, защото тя, както го режи, никога не изсъхва и всяка година... предава от един на друг. Кунка има много години стаж. Кунка на 8 февруари, живот и здраве, телевизия канал 0 на гости ще покаже с хубавия мустак, с нейния туалет, ще зарежи прекрасното лозо. Да знаеш. Ако искаш, можеш да кажеш няколко думи, да поздравиш за бабен ден, нещо, каквото искаш. За кокошка. Ако имам време да кажа. Има време, винаги има. За артистите не се отказва. Ма не, сега срещнах една позната отвънка, викам, какво става? Къде? Отивам на бабен ден аз. Ела и ти. Тя, нямам време. Как така нямаш време, ма? Нали си пенсионерка? О, Боже, като ме налегнали едни деца, едни внуци. Нямат ли майки? Имат. Те още докато го родят и ме го тръшнат. И аз какво да правя? Гледам ги. Не знам. Дано да дойде ред и аз да тръгна по клубовете. Ма знаеш колко е весело там, приятно, на някакъв ще идем шипи. Блазеви. Аз като слушам хората, ходят и по почивки, и по санаториуми. Да ти кажа, ти знаеш ли, оная русата е ходила в Хисаря. Там се запознала с един, че го довела. Ама станаки подръчка, двамата влюбени. Ама аз колко не съм я виждала. Ти виждала ли си я? Тя ходи само да пазари. Носи му яденето в леглото. Ма те много романтични, Така. Романтични. Няма, хванала го дисковата и той зато и лежи под заден и тя му подната яденето в леглото. Такъв не ми трябва. Не. Аз само така в клуба да се хващам с някой. Пазил ма Бог неща. За това са артистите. Викнеш и веднага си казва, който си артист, си артист. Минка Сгурова, заповядай да изпееш една прекрасна песен за бабен ден и да поздравиш твоите колежки от Самодийски огън. Ще изпее една прекрасна песен на Магда Пушкарова, "Що ли ме ожениш". Заповядай. Що ли ме ожениш, малеле, що ме не задомиш, малък ли ме имаш, малеле,
Браво на заповядай да си седиш на местото. Сега ще изпеем две песнички, още имало време. Хора. Ще изпея. Така, ще изпеем една хороводна, стоил на Тодор Домашим. Аз няма да си да прав, защото има хубаво вино и оканка, мога да си така, стоил 3 и... Стоил на Тодор Домашим, Тодоре, братовче, Гюле, хайде, Тодоре, да подим, бакюват пиво да дирим, ако го бакю найдеме, опотяшемо запушим, опотяшемо запушим, юларячемо свалиме, и оттам бакю ще подим, къркърман на Панагире, там ще се бакю позборим, бакшиша да ни вземиме. Сега ще изпея една хубава песен. Искам да поздравя първо моя голям приятел и на Гошо, бат Тошко Добрев. И той е на вас приятел на 21 януари. Вчера имаше рожден ден. А на 25 януари и на 26 имат рожден дни нашите колежки на Самодийски огън и приятелки Минка Сгурова и Нина. Нина, и благодарим за вниманието, винаги за тази прекрасна питка, дето прави съжелание. От Грудолчак идва тази питка, сутрин е ставала в 5-3 часа да я направи. Защото я прави с любов, както всяка жена, всичко правим с любов, да са здрави. Сега ще изпея една хубава песен и след малко трябва да хапнем и да се почерпим. Стоя май, kad si Domашим, stani mi male събери моята руба за борба. Ще стана малеше да на тоя чуем панаги здравена да се не бориш. На здраве! Искам да благодаря на Канал Нова, на 8 февруари, каним Георги Николов, предаване Глас свободен, Феномена Странджа, Трифон Зарезан и рожден ден на Мила Елена. Още един път благодаря.